Верижни катастрофи блокираха за часове магистрала Тракия. Това са новините на 5 юли. Здравейте! 40 автомобила се удариха край Ихтиман. Имаше тежко ранени, викаха от колата, рязаха ламарини. Какви са причините на живо? Няколко хиляди полицаи на протеста на професионалния си празник. Чули властта исканията им? Хаос сред рецептурните книжки, защо пациенти се радят на опашки в жегите. И ти не праха на маймуните. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Кошмар на магистрала Тракия. Десетки ранени при две верижни катастрофи, част от тях с опасност за живота. Сред пострадалите има и 5 деца. Повече от 40 автомобила се удариха един в друг. Основната версия – ниска видимост заради мъгла и дим от пожар на сметището в Ихтиман. Магистралата остана затворена почти цял ден. Репортерите на Нова за тежкия инцидент. Първо към Рада Богданова, която е на мястото на катастрофата. Рада, слушаме те. Здравейте! Почти цял ден платното на автомагистрала Тракия в посока София в цялото продължение на 46-я му километър приличаше на автоморга. По чудо, тук не загина човек. Колкото до броя на ранените, информацията се менеше часове наред след инцидента. 2 часа след верижната катастрофа в платното посока София, полицията съобщи за 10 ранени. Днес вече знаем, че са тройно повече. На нас ни отнеха 2 часа придвижването до мястото на катастрофата. Около 10 сутринта бяхме тук, заварихме все още ранени хора и те питаха колко са жертвите. И със сълзи на очите се радваха, когато разбраха, че няма човешки жертви. А на моя въпрос, защо са катастрофирали, всички тук отговаряха – пушек и мъгла. От сметището така на Ихтиман и мъгла, намалена видимост, бавно се караше, аз бях зад този тир, колегата на 1 метър беше видимостта, по-малко от метър беше, не се виждаше нищо. И колегата отзад, добре, че караше бавно. Янко Атанасов е излязъл жив и почти невредим от този смачкан като станиол автомобил. Буса имаше тежко ранение, викаха от колата, рязаха ламарини. Да, Богданът бил супер. Да, счупен е автомобилата. Счупена е и ръката на майката на Йоан. Тя е откарана от линейка заедно с нейната порция от шока, както и десетките ранени, настанени в няколко столични болници. Сред тях има и 5 деца. 2 възрастни са в тежко състояние. С опасност за живота, жената, която е оперирана вече, и с относителна опасност е втората жена с 67-годишната с фрактура на крак и ръка. А всички се питат едно. Можеше ли да не се стига до тук? Имаше пушек, но имаше и мъгла. Председателят на агенция Пътна инфраструктура е категоричен. Заради сметището, образуване на облак, буквално за минути е станало задимяване на магистралата, нулева видимост и започват верижни катастрофи. Това е причината. Директорът на пожарната обаче изключва задимяването като основна причина. Причината за тази катастрофа, без да съм аз специалиста, който ще каже, е много гъста мъгла. Вероятно, дима, който е от сметището, също е спомогнал. Най-малкото остави усещането, миризмата, че и той има намеса. По-скоро не е така. Полицията работи по всички версии. За начало мъгла и несъобразена скорост. Най-вероятно в намалената видимост причината е несъобразена скорост, неспазване на дистанция. Обвиненията за пушека са стигнали и до окръжната прокуратура. Ще провериме и сигнала за пушека на сметището. Ако се потвърди, разбира се, ще вземем отношение. А димът се оказа упорит и по-траен от километричните колони автомобили след катастрофата. Въпреки обходните маршрути, огромни тапи се образуваха между Пловдив и София.
По пътя през Костенец и Септември дори се стигна до няколко леки катастрофи. А целият ресурс на пътната полиция в региона беше ангажиран на обходния път. На всяка една отбивка по пътя имаше патрулна кола, която насочваше шофьорите и регулираше кръстовищата. И в момента движението по магистрала Тракия при Ихтиман се извършва двупосочно в платното към Бургас, но виждате сами, няма спрели, чакащи на място автомобили. Сега най-важният въпрос е за възстановяването на хората от раните и от шока, който преживяха днес. Рада Богданова, пряко от мястото на тежката верижна катастрофа на магистрала Тракия. Благодарим. Какво е състоянието на пострадалите? Колко от тях са с опасност за живота? Златина Захирова с последна информация. Злати, слушаме те. Здравей, Дани. Пострадалите са откарани в общо 5 столични болници. 14 от тях са докарани в Света Ана. Ние се намираме пред болницата. 4 от тях са в реанимация, т.е. тяхното състояние е най-тежко. 7 души са откарани в Пирогов. Един от пациентите е 2-годишно дете. 2 жени са с опасност за живота. В другите 3 болници са откарани общо 8 души от тежката катастрофа на Тракия. Първият сигнал за катастрофата на Тракия подаде малко след 6:30 сутринта и само още няколко минути по-късно сигналите стават 2. Това на практика представлява нещо подобно, когато се случи терористичен акт. 14 линейки помагат на пострадалите. Някои от тях са се връщали по 3 пъти до мястото на инцидента. Първата линейка отишла на 50-та минута, от когато е тръгнала. Няма как да стане така, да се телепортираме някакси и да достигнем 3 секунди на мястото на инцидента. Най-много пострадали са откарани в болница Света Анна. Има 2-3, които са сравнително леки лицево-челюстни травми. Те са деца, сръбски граждани. Имаме и няколко много тежки случаи, като включително 2 от тях са с тежки шийни травми и с парализа, и 2 са с реална опасност за живота. 2-годишно дете е докарано в Пирогов с сътресение на мозъка и охлузвания по лицето. С него е и 16-годишната му майка. Тя е без наранявания. Други 2 възрастни жени. Едната е докарана с кръв корема, поражение по гръдния кош и оперирана. Другата с счупени кости на ръката и крака. С опасност за живота, жената, която е оперирана вече, и с относителна опасност е втората жена с 67-годишната с фрактура на крак и ръка. Последният пострадал от катастрофата е извозен близо 5 часа след инцидента. Някои са разчитали на собствен транспорт, за да потърсят помощ. Това е равносметката от пострадалите в днешната тежка катастрофа. На всички желая бързо възстановяване. Златина Захирова с последна информация за състоянието на ранените. Благодарим. Свидетелите на катастрофата казаха задимяване. Ще продължи ли сметището в Ихтиман да е потенциална заплаха за трафика и тлее ли още огъня там? Въпрос към Николай Василковски, който е на мястото. Ники. Добър вечер. Ето как изглежда в момента сметището и край град Ихтиман. Трябва да отбележим, че то е закрито още през 2016 година и в момента не се използва. Днес през целия ден имаше бетоновози и фадроми, които се опитват да го загасят вече почти успешно. Факт е, че от няколко дни насам, всъщност откакто бяха големите горищини, това сметище пуши, дими и на моменти гори. Сега, дали точно този пушек от тук е отишъл на магистралата, нека да чуем какво казаха специалистите и очевидците. Почти веднага след тежкия инцидент от агенция Пътна инфраструктура бяха категорични. Причината за катастрофата е димящото депо за отпадъци на община Ихтиман. Заради сметището, образуване на облак, буквално за минути е станало задимяване на магистралата, нулева видимост и започва верижна катастрофа. Според кмета на Ихтиман, в района постоянно се образуват мъгли. Тази сутрин това се било случило за пореден път. Чух, че от представител на агенция Пътна инфраструктура обвинява сметището, което е некоректно и непочтено, преди да са минали разследващите органи, той да дава такава информация. Сега, ако ще се обвиняваме институциите и ще търсиме с кой да се измиеме ръцете, не мисля, че това е начинът, по който трябва да се процедира. Сметището гори поне от 2 дни, казва Емил, един от хората, които днес го гасят. Поливат с вода от бетоновози, наети от частна фирма. Мисля, че от 2 дни. От 2 дни, доколкото си спомням, да. Вятър, той го носи навсякъде.
Гасенето е закъсняло, смята Снежана, която живее в близкото село Мирово и първа е сигнализирала за пламъците и дима в община Ихтиман. Те ми благодариха ми за сигнала, после нищо, нали, никаква реакция. Даже и с нощи, като си тръгвах, точно дима лягаше, ама точно на магистралата, тук, нали, от високо отгоре се вижда какво се случва. И те ми написаха, че може би пожарната трябвало да се задейства. Че аз ли да я задействам, тая пожарна? Аз кой съм? Проблема със сметището дойде още на 29 юни миналия четвъртък. Имаше подаден сигнал, на който веднага е реагирано. В неделя след обяд беше подаден друг сигнал. Включиха се екипи на пожарната безопасност. Беше потушен пожара. Депото за отпадъци не се използва. Предстои рекултивация, но пари за това в общината няма. За сега е внесен проект за еврофинансиране на стойност 2,5 милиона лева в Екоминистерството. Трябва да отбележим, че съвсем наблизо е разположена и мобилна станция за отчитането на качеството на въздуха. Ще изчакаме, разбира се, техните резултати, но предвид това, че огъня и пушките почти изчезнаха, най-вероятно въздухът е сравнително чист. Николай Василковски от сметището в Ихтиман. Благодарим. Голям пожар унищожи 6 бунгала, много стопански постройки и около 10 автомобила в бургаския квартал Черно море. Жертви, ранени хора и животни за щастие няма. Пожарът е започнал от постройка в района на селскостопанския двор и заради силния вятър обхванал всичко по пътя си. Наложило се трактори да разорат защитни ролове, за да спрат огъня към близките ниви. Близо 7 часа пожарникари и доброволци се борят с огнената стихия. Гасенето продължава и в момента. Опасност за хората няма. Ми огъня е тръгнал някъде отдолу, не знам къде. А не, да, те постройки ти са такива временни постройки. Няма постройки. Въпросът е, че колите къде бяха и те са такива за брак. Късмет, че се изкараха и два автомобила, които са използваеми. Другите са за скраб. Имате ли идея от какво е тръгнал пожара? Ме, колкото знам аз от някакви толкова нещо. От табло. От електрическо? От електрическото вода. Няколко хиляди служители на Министерството на вътрешните работи излязоха на протест. Това се случва навръх професионалния им празник. За недоволството им и чули ги властта. Сега Десислава Георгиева. Добър вечер. Властта и протестиращите служители в МВР днес не се срещнаха на връх празника си. Делеше ги един булевард, този на който се намира Народното събрание. А иначе те поискаха по-високи заплати, както знаете. Дали ги чу властта и какво им отговори през медиите, разказваме сега с Димитър Василев. Хиляди служители се събраха на площада пред Народното събрание, за да поискат 20% увеличение на заплатите, нови униформи и истинска реформа в МВР. Заканиха се, че няма да спрат, защото ножът е опрял до кокала. Подариха цветя на хората. За да покажат, че влизат в огъня въпреки липсата на дрехи, защото обичат работата си за обществото. Кой нормален, ако всичко му нареши, излезне да протестира? Няма. Ето вижте дрехите, купуваме си ги сами. Бутуши, каски, ръкавици, дрехи противопожарни, които би трябвало да ни ги осигурят те. А те, ръководството на МВР, обявиха, че пари ще има, когато служителите в системата станат за пример. Искат да сте пример. Това искат гражданите. И някак си на този фон, на този изграден ореол на служителите на Министерството на вътрешните работи, като че ли е неестествено да сложите на масата вашите искания за по-адекватно заплащане на вашия труд, за социални придобивки. Това, което правят, между другото, и днес на празника, част от вас, които се намират съвсем близо до нас, зад Народното събрание. Мирен протест на служители на Министерството на вътрешните работи с очевидно справедливи искания. За това, за исканията им ще се мисли след нова година, обеща министърът. Заради липсата на диалог, служителите в МВР поднесоха венци в памет на колегите си отделно. За да поднесат венци в памет на загиналите си колеги, протестиращите служители в МВР блокираха за кратко столичната улица Иван Шишман.
дори да не можем да помогнем, ние пак сме с вас. Дори да трябва да умираме заедно, пак ще сме при вас. Знаете ли защо оставаме? Няма нищо по-велико от това нещо да видите, че сте отишли, помогнали сте на човек и той ви е благодарил. А иначе още преди да се случи протестът, стигна до Народното събрание, като различните партии предложиха различни решения за проблемите във Вътрешното министерство. Най-колоритно беше решението на политическата партия Воля, които заявиха, че причината да няма гориво за патрулките в МВР е картелът на горивата, именно, че патрулките зареждали от твърде скъпи бензиностанции и посъветваха зареждането да става от по-евтини колонки. Чии са тези колонки, обаче не казаха. Деси Георгиева за протеста на полицаите. Благодарим. Извън протеста на полицаите, в Народното събрание водеща тема беше ромската интеграция. Според народните представители, социалната изолация, в която живеят ромите, представлява бомба, която лесно може да взриви етническия мир. Повече ще ни каже и на Гълбова, която проследи темата, и на добър вечер. Добър вечер. За първи път лично аз наблюдавах единомислие на политиците по темата с ромското малцинство. Представителите на всички политически групи бяха единодушни, че проблемът с ромите е поставен, образно казано, на патерици и наистина е сериозен, като търсиха причините за това и предпоставките в какъв още по-сериозна бомба би могло да се превърне това за нашето общество. Проблемът с ромската интеграция е в фокуса на държавата от 2012 година и е с хоризонт до 2020. Ромите в България са неграмотни, безработни и неинтегрирани, съгласиха се политиците и потърсиха кой да набедят за това. Кой създаде тия гета в крайна сметка? Дали не беше създадено с едно министерско постановление още 58 година? Правите голяма грешка постоянно да се връщате в миналото. Ние се провалихме в интеграцията, всички ние! На изборите. Нима гласовете ни ги купуваха всички. Нима неплатения ток ни се затваряха очите всички в управление. Харчиме милиони, създадахме циганските барони и още не се интегрира това малцинство. След като уточниха проблема с вината, депутатите се замислиха колко е голям проблемът с интеграцията. Според социолога от БСП Иво Христов, капсулирането на гитата е проблем за националната сигурност. Най-голямото циганско гето на Балканите и май в Европа, Столипиново, е гето, в което се намира огнището на ислямския фундаментализъм в България. Докато ние тук си играем на стратегии, което не е нищо друго, освен отбиване на номер, същевременно там, в тези гета, зрее бомба. Бъдещето на отношенията между българите и циганите не е в полза на българите. Част от решението според някои депутати. Създаване на образователно-трудови войски. При всички случаи на тия хора трябва да им се даде образование и професия. Други призоваха законът да важи за всички. Когато станем всички равни пред законите, ще се интегрират. Имаше и по-крайни идеи. И ако моркова е 20 см, тоягата трябва да бъде 2 метра. Няма спасение. Затова на всяка цена ние трябва да употребяваме и репресията. След като изслуша дебатите, вицепремиерът Валери Симеонов стигна до извода, че има единомислие сред политиците за решаване на проблема. Такава готовност за решаване на въпроса е на лице и във въпросният етнос. С мнозинство от 103 срещу 66 гласа против, парламентът прие отчета. Преди да си тръгне от парламента, вицепремиерът Валери Симеонов съобщи резултатите от проверката на държавата в Асеноград след създалото се напрежение там, а именно ще бъдат съборени незаконните постройки, построени в част от махалата там, а пришелците, дошли от Стара Загора, Хасковско, както и Пазарджик, ще бъдат върнати по родните им места. Лина Гълъбова, пряко от Народното събрание. Благодарим. Нова версия за инцидента с съпругата и дъщерята на заместник главния мюфтия. Момичетата, посочени за нападателки на двете жени, твърдят, че са били жертва на вербална и физическа агресия от страна на семейството на Бирали Бирали. За първи път те разказаха за случилото се пред господари на ефира. Мария Милкова с продължението по този случай. Инцидентът стана на 27 юни пред столичен супермаркет. По информация на главното мюфтийство, съпругата и дъщерите на заместник главния мюфтия били нападнати от две тинейджърки. Моето предположение е, че са ги помислили за чужденци, тъй като жена ми беше само с забратка, двете момичета не носиха забратка.
Момичетата, които по думите му са нападнали семейството му, бяха арестувани на следващия ден. Те обаче имат друга версия за инцидента, която разказаха пред господари на ефира. Минавахме покрай паркинга на супермаркета и забелязахме едната жена с двете деца. Почнаха да се подхилкват, да ни оглеждат, явно заради облеклото, с което бяхме. Бяхме с потници, с къси панталонки и започнаха да подвикват някакви думи на техния език. Ние се обърнахме и моята приятелка попита дали има някакъв проблем, след което едното момиче тръгна към нас и удари моята приятелка. С шамар обаче беше доста силен, защото на моята приятелка е разбита устата отвътре. Жената и по-малкото момиче ме хванаха за ръцете, започнаха да ме дърпат, да ме блъскат. Имам следи от ногти по ръката, течеше кръв. По думите им тогава се намесил заместник главния мюфтия. Държеше ме супер силно и ме заплашваше. Беше заместник главния мюфтия, защото ми каза, ако докоснеш някой от семейството ми още един път, аз лично ще се саморазправя с теб. Родителите на момичетата отричат конфликта да има общо с братката и да е започнало дъщерите им. Това е смехотворно. Дори много наивно от негова страна, защото помислете само, това са тинейджерки. Та ще ги впечатли някой си как е облечен. Това всъщност... Видяли жената са за братката в началото? Де факто дъщерите са били агресивните. Те са се подиграли на нашите деца. Този господин се опитва да направи това, което е известно. Тоест, най-добрата отбрана е нападението. Иска по-широки слоеве от населението, нали, да се възмутат от поведението на нашите дъщери, да се направи на жертва, а всъщност той не е жертва. Къде е истината е записано на охранителните камери на супермаркета. Но и собствениците и полицията отказват да предоставят записите. На мен ми казаха от полицията, че на камерите се вижда как нашите деца ги подминават. Заместник главния мюфтия отказа коментар. Оставя случая на полицията. За новините на Нова, Мария Милкова. Кметът на Пловдив Иван Тотев отива на съд. Обвинението срещу него е за престъпление по служба при изграждането на зоокът. Според обвинението, при възлагането на строежа на конкретна фирма са допуснати серия от нарушения, а целта на Тотев е била да набави облага за търговското дружество за близо 700 000 лева. Кметът е на свобода под парична гаранция от 20 000 лева. Заедно с него на съд отиват и заместник кметът Димитър Кацарски, както и кметът на район Западен Димитър Колев. Остри упреци към вицепремиера Валери Симеонов от Българския морски флот. Вчера в интервю за Нова вицепремиерът се усъмни в управлението на дружеството, собственост на бизнесмена Кирил Домощиев. Според официалната позиция на флота, думите на Симеонов са, цитирам, некомпетентни, неадекватни и уронат престижа на дружеството. В становището е записано още, че купувачът и българският морски флот нямат неизпълнен ангажимент към българската държава и приватизационната агенция. Напротив, залагали на дълновидна и професионална търговска политика. От флота призовават вицепремиера да се срещне с семействата на моряците, ако му остане време между обиколките на Слънчев бряг. Симеонов получи и още една покана от дружеството, собственост на Домощиев. В петък да присъства на приемането във флота на 42 000 тонен кораб за 34 милиона лева и там да изложи визията си за търговското корабоплаване. Междувременно държавата осигури 2 милиона и 400 хиляди лева, с които ще се обжалва решението на арбитражния съд. С него държавата се ангажира да промени условията на договора с българския морски флот. Документът според Симеонов ощетявал страната и заради това настоя решението да се обжалва. Ден по-късно държавата намери парите. Новините в сряда продължават. Ето още важни теми от репортерите на Нова. Пациенти на протест в подкрепа на пребитата лекарка от Шейново. Съжалявам, че сме толкова болни хора. Ние сме болно общество. Нови проверки на водата в Хасково. Ще бъде ли годна за пиене? Хаоса с рецептурните книжки, неясна инструкция на здравната каса и изкара болни хора на опашки в жегите. Те трябва да сменят документите, иначе не могат да си купят лекарства. Защо книжките се подменят сега и веднага? Репортаж на Генка Шекерова. Пловдив. Температурите са близо 40 градуса. За пореден ден хронично болни се редят на опашка пред здравната каса. От сутринта опашката беше отвън. От 10 минути пусах хората вътре. Вие колко време чакате? Около час. Откъде идвате? От град Перущица. Идвам около 25 км от тук. От Войводиново съм. Излезнах по-рано от работа.
за да дойдете? За да мога да дойде, се завира за един печат. Да, се кърваме книжката и трябва да дойде да завира. Няма кой друг. Колко е възрастна се кърва? 80 години. И те ги направиха на маймуните, хора. Първо да презаверяват кое е есенциална хипертония, кое е хипертонично сърце. А идея е милиони да презаверяват книжки. Сега, стара е книжката, дебела е, много е слагала джипито вътре, много листа. Айде, нова! Кво правим ние сега? Нали сме за грижа за пациента? Преди 7 години личните лекари получават възможността автоматично да принтират рецепти, а не да ги пишат на ръка. Процедура, която пести време и намалява грешките. По неясни причини тази възможност изчезва от приложенията в рамковия договор за 2017, а месец по-късно се появяват указания и срок за смяна на рецептурни книжки до 1 юли. Вижте наборите. 37, 33 набор. Това са хора, които ще ходят. Мислите ли, че на тази баба и пука колко е нова книжка? Без книжка обаче няма лекарства. За да си ги вземат, болните трябва да отидат до личния лекар, областен филиал на здравната каса и пак до личния лекар. Аз задавам въпроса. Защо точно сега и кой реши внезапно да подмени книжките? За мен е ясно, че тук има някакъв особен интерес. Прегледността е последното нещо. Това е обяснение като за децата от детската градина. От здравната каса няма коментар. От Съюза на фармацевтите обясниха, че инициативата за смяната е тяхна, причината – по-голяма прегледност. Тези книжки са с 16 страници и струват 4 лева. След една година ще се презаверяват наново. Кому е необходимо това? Ако аз съм подлепил няколко страници, за да облегча хората, дали аз съм сбъркал или някой трябва да осигурява непрекъснато нови книжки? Заради неясното указание в момента рецептурните книжки се сменят масово. Туск става въпрос за тонови хартия. По информация на каста, само хипертоните са 1 300 000 в България. Представете си колко книжки трябва да се сменят. Нали? И в същия момент каква е като цифра, какво се получава. По неофициална информация, фирмата производител на рецептурните книжки е една. Оборотът от смяната само на документите на хипертониците ще е близо 5 милиона лева. За новините на Нова, Генка Шикерова. А в болница Шейново, където преди дни лекарка беше пребита от баща на новородено заради плацента, ще сложат още камери за видеонаблюдение. Пред болницата се събраха родители, за да изразят благодарността си към акушер-гинеколожката. Децата на доктор Гагова, така ги нарекоха родителите им. А това са те, родителите, които дойдоха да протестират за своите деца на доктор Албена Гагова. Тя ме извади от корема на мама. Албена, обичам те и се надявам да се завърнеш по-силно от всякога, за да посрещаш новия живот, така както си го правила до сега. Кога ще се върне лекарката на работа, не е ясно. Сигурно обаче, че след инцидента в болницата ще бъдат сложени още камери за наблюдение. Да, ще сложим допълнителни камери, но камерите не ни предпазват. Те само могат да покажат нещо, което се е случило. Още по-жалко е, че този човек има живо дете, жена му е добре, и той вместо да се радва, се облагодарява по този начин. Съжалявам, че сме толкова болни като хора. Ние сме болно общество, без ценности. Съжалявам. Обвиненият за боя над лекарката Владимир Стоянов остава в ареста. За сега, защото според съда е с висока степен на обществена опасност. За новините на Нова, Златина Захирова. А междувременно столичната колегия на Българския лекарски съюз призова гилдията да излезе на протест в защита на пострадалата лекарка. Апелът към медиците е да се съберат в петък в 13 часа пред лечебните заведения, в които работят, и да кажат не на насилието в здравеопазването. Лекари и медицински сестри от Ловешката болница масово напускат. Причината – вече четвърти месец медиците са без заплати. Заплашена ли е отвалите областната болница? Мартин Георгиев по темата. Здравейте! Сагата с Ловешката болница започва преди години. Според Здравното министерство са сключвани договори, които са финансово неизгодни и са ощетявали бюджета на лечебното заведение, но поради тази причина в момента тече финансова ревизия. Но за човешкото лице и историите на хората, които стоят 4 месеца без заплати, ви разказваме в следващия репортаж.
Лоши условия и за пациенти, и за медицинския персонал. Тази гледка ни представя медицинската сестра Дора Петкова, която е с 38 години стаж в Ловешката болница. И тя е сред стотиците медици, които четвърти месец стоят без заплати. Признава, че разчита на семейството си да я издържа. Какво самочувство? Е, работиш, не получаваш. Чакаш на детето си. Вашите родители какво самочувствие ще имат, ако вие ги издържате? Не могат да продължават да работят по този начин, без консумативи, без медикаменти и без месечното си мизерно възнаграждение. Заради липсата на пари, голяма част от персонала търси работа другаде. Останахме много малко. В момента ни бяхме 28 сестри, в момента сме няма и 10, от които само 6 са в работеща възраст. Всичко друго е пенсионер. Пациентите също подкрепиха недоволството на лекарите. И това е много смешно. Края на краищата и те имат семейства. Условията са много лоши. Това се носа всичко от къщи. От Здравното министерство заявиха, че изпълнителният директор е освободен и болницата е на специален режим на управление. Проблема всъщност в Ловеч към този момент е към днешния ден, е колко хора от работещите в Ловешката болница ще останат и ще стискат, докато ние намерим пари за заплати. Ако успеем да преборим тези няколко месеца до стартиране на, примерно, инвазивната кардиология на Ловеч, която ще почне да носи малко по малко пари на болницата, ще можем да вдигнем тогава болницата с общи усилия. А работещите в болницата контрираха. Извинявайте, какъв кредит на търпение да им дадем? Той едва ли не ни обвини, че ако ние не търпим и не работим без пари, ще бъдем виновни за затварянето на болницата. От Здравното министерство не се ангажираха със срок, в който да изплатят част от заплатите на работещите в лечебното заведение. В момента се правил и одит на болницата. За новините на Нова, Мартин Георгиев. Прокурори и експерти с нови проби от водата на Хасково. Експертизата на професорите от БАН трябва да отговори на въпросите какво е причинило високите стойности на уран и алфа активност във водата. Димитър Иванов с подробностите сега. Това е контролното табло на помпена станция 1, първата, която се оказа опасна заради съдържанието на уран и алфа активност във водата. Преди близо 2 месеца тя беше изключена от водоподаването, а преди 10 дни част от кладенците тук отново бяха включени към водопреносната мрежа, след като резултатите показаха, че нивото на уран е по-ниско. Днес лично професори от БАН дойдоха, за да вземат нови проби от водата тук. Задачата на професор Бендерев и колегите му от БАН е да установят причините за замърсяването на водата с уран. Назначени са за вещи лица по разследването на прокуратурата и затова днес пристигнаха в помпената станция, за да вземат проби. След като пиха от водата в Хасково, успокоиха, че уранът не е чак толкова опасен. България е страна, която е богата на уран. И ние се сблъскваме с него навсякъде. Просто за хората звучи много страшно, като се каже уран, а има други елементи, които са тежки метали и са не по-малко опасни. Освен питейната вода, една от задачите на учените е да изследват и подпочвените води между Хасково и бившите уранови мини и да установят как уранът е стигнал до чешмите. Не бива в никакъв случай да се прави директна връзка с бивши уранодобив. Прокуратурата търси има ли виновни за скриване на информацията за отровната вода. Работното обвинение, член 353, длъжностно лице, което укрило информация за водата в Хасково. Изискваме не само протоколите от лабораториите, а и кореспонденцията между тях, за да се види конкретно кой на кого, какво е съобщавал, какво е предприемал или не е предприемал, защо и докъде се е стигнал. На този етап по делото има над 2000 страници с доказателства. Разпитани са 50 свидетели от отговорните институции. Към момента водата в Хасково е в нормите и може да се пие, но заради спрените кладенци е възможно отново да се окаже недостатъчна и да бъде въведен режим. Срокът за приключване на разследването изтича следващия месец. Ако експертизите не са готови, той ще бъде удължен. Информация на Димитър Иванов. Освободиха от ареста и последния от четиримата арестувани за обира на пощата в Хасково. Преди година от каса в сградата бяха задигнати близо 2 милиона лева. Повдигнаха обвинения на четирима мъже, трима от тях бяха освободени под гаранция. Още преди месеци последният освободен е шампионът по мотокрос Красен Кънчев. Причината е, че е изтекал максималният предвиден от закона срок от 8 месеца. Това е времето, в което обвиняем може да остане в ареста по време на досъдебно производство.
Съединените щати потвърдиха, Северна Корея наистина е изстреляла ракета с голям обсег на действие. До сега се смяташе, че комунистическата държава не разполага с такова оръжие. Изостря ли се конфликтът на Корейския полуостров и може ли да се стигне до реални бойни действия? Севернокорейската държавна телевизия показа и видео с изстрелването на новото оръжие. Този път американците потвърдиха част от изнесената от Пхеньян информация. Технически това наистина е междуконтинентална балистична ракета. Потвърдено е, че е излязла в космоса. Но все пак не са съгласни с друго основно твърдение, че Северна Корея има технологията да качи на новото оръжие ядрена бойна глава. Веднага след опита на севернокорейците, Съединените щати и Южна Корея проведоха учение за защита срещу балистични ракети. Зенитни установки бяха разположени на няколко плажа в Южна Корея и демонстрираха готовност да реагират. Сеул пусна и ефектен видеоклип как атакува комунистическата държава и разрушава както ракетите на севернокорейците, така и военното им министерство. Въпреки визуалните ефекти и заканите, повечето експерти прогнозират, че до реален сблъсък едва ли ще се стигне. Има все повече привърженици на превантивен удар срещу Северна Корея, но според мен с това не трябва да се бърза и има много негативни страни. Превантивен удар може да доведе до пълномащабна война. За Русия и Китай е ясно, че какъвто и опит да се търси военно решение на конфликта, включително като се използва като извинение резолюция на Съвета за сигурност, ще доведе до непредсказуеми последствия. В Съединените щати отбелязаха спишни тържества националния празник 4 юли. Американците празнуват 241-та годишнина от отхвърлянето на господството на британската корона. По традиция празникът се посреща на открито, заедно с роднини и приятели. Организират се и много концерти. В големите градове имаше и зрелищни фойерверки. Фойерверките избухнаха след предстартово броене. Десетки градове бяха предвидели пиротехническо шоу на датата, на която Съединените щати обявяват независимост от Британската империя. Много знакови сгради в страната бяха осветени в цветовете на американския флаг. Организираха се и паради. Харесва ми, защото празнуваме рождения ден на Америка. 4 юли по традиция носи и нещо типично американско, професионално надяждане с хот-дог. Хиляди се събраха в Нью-Йорк, за да видят историческата 10-та победа на легендарния гълтвач на сандвичи Джоуи Чеснат. Калифорниецът погълна 72 хот-дога за 10 минути. Постижението е рекорд, а предупреждението задължително. Не опитвайте това у дома. Биби Рекса ще бъде една от световните музикални звезди, които ще видим на MTV Presents Варна Бич това лято. Шоуто ще е на 15 юли, а организаторите очакват повече от 25 000 души публика. Нова и NetInfo са медийни партньори на събитието. Аз съм наистина много развълнуван, че MTV идва за първи път в България. Избрахме този град за шоуто, защото Варна е невероятна. Сцената ще бъде най-голямата, която някога е строена в България. Над 70 метра. Ще бъде невероятно. Вече знаете за Венци и Полигенова, които ще вземат участие. Ще се присъединят и две от звездите от последния сезон на музикалното шоу X-Factor, Дара и Кристиян Костов. Цялата информация може да намерите на www.mtvvarna.bg и ще се видим на плажа. И понеже все още не са на Варненския плаж, спорта и времето представят Гергана Малкоданска и Емил Здравков. От нас приятна вечер, дами и господа. Довиждане. Какво още ще се случи? Не пропускайте лятното издание на късните новини в 22. Новините на Нова. Довери се на опита.